Yeah. Yeah. Dropped out of school, now we done rich. This sound like some 4301 shit. All my niggas wanna. Какво става, почуе? Днеска сме в Парадайса. Моя брат Ранди, какво става, брат? Днеска спендваме века в Парадайс, така че гледайте клипа до края. И така, като цяло, камерамена отзад, Симон. И ще да се прави малко гнев, малко да разнообразим. Сега се Благоевград са. Брантъл нали сме или? Това става пък сега ще виж едно кафе 10 ля. Помните има колко пари кафето, важното е да плачкате. Ай, ще така. Охо, какво искаш да пиеш? Кафе? Какво кафе? Не знам. Еспресо? Аз за това има... Какво взема? Камерамен, какво взема? Знаеш ли, брат, ще взема студено кафе, брат. Аз ще взема студено кафе. Нямаме повече за това. Сега отиваме нещо да купиме, да пинем, ще спенем малко парички. Отиваме къде отиваме? Към часовници са часовници. Сега отиваме за часовници, така че ай направо към часовници. Ще сходи в Парадайс, човек. Кой часовници харесвам? Какво? Това. Кой часовници харесвам? Да се гледаме цяло. Ай. Колко се фана? Тоест. Его нашия суд. Извинявам се, ще моля да изкараме само един часовник? Не знам дали ще ми стане обаче. Трябва да ходим до... Не знам това направо. Мисля, че... Влизаме в магазина за часовници, да видим колко е часа. И влизаме без да искаме в часовници. Без да искаме за часовници. Така се случиха нещата, просто ни дойде отвътре и да знам колко е часа без да идвам от тук. Не, много трудно сме вкарали с това, така че всичко се плаща. Късъл това е. Късъл. Всяка си има в Инстаграм. Маркетинг. Бихме 20 минути в едно стори момче и момичета. Не ги забравям, просто съм под капани, да не стане факт. Значи сега ще ходим към JD, наистина много як вайва, нали, Андрил? Всичко бъде как трябва. Абе, ево на там, тук няма влизаме, нали? Не. Не влизаме така, че сила и това е сила, пари и някоя момичка е крепела към върха. Това ви трябва. Момиче, пари и сила. Това е. О, 5-6 нещо тук, 5-6. 5-16 20. Ево да покажа камерата, ево да видите. Това тук е 3D принта, но обаче се бродеря. 3D бродеря, която излиза от ниската. Са много яка. Обаче аз мисля, че на Спар са по-добри дрехти, така че го шопа Спар купа. Те са дизайнати от мен, така че още по-добре. Сега гледаме златници. Няма да стане това. Сега Андро има някаква дилема. Дали си вземе Airforce или Лакост? Абсолютно никаква дилема няма. Лакостито ме грабнаха, тук нищо не може да ме грабне. За мен е Лакост сега даже като право път. Трябва да видим и другите сега. Битвите са яки. Естествено коментирах, обаче много ревюз.
Тия са ужас. Ай си новите. Ем, брат, никакъв шанс. Знаеш кои са много? Ева на самите. Камерамен, ева на самите. Не. Ай тия, брат. Не. Тия за Андрю са топа. Ето. Не. Дай си топ сме, момче. Това са дизайнерски. Топ дизайнер. Аз дизайнвам по-добре от това. Най-лоши ми продукти Това са по-добре. дизайнерски обувки, брат. Аз лоши продукти нямам. Това са дизайнерски обувки. Ето. Розово Air Max. Air Max. И оранжево Air Max. Това е. Снимай направо, като ми го розово. А, цели бе? Мала. Ало се една вземе тия. Може да си дропна чантата? Е тук. Е тук? Дропай, ще искаш. Тя, че му хареса нищо друго. Чудим се. Много голям избор. Ама иначе такова. Имаш зетия. Питаме камера. Зетия, какво мислиш? Топ quality, уникални. Супер са върто. Не, и сега тия вратни, че гледай. Дай да видим другите магазини. Аз се предвижда, че. Як са? Сега капваме малко. Шопинга, как много видите. Чанти колкото си. А може да чуете на въпроса. Много превърнах нещата сега. Сега може да капваме на здравословно, но пак нищо капваме. Сега ще дойде Боби. Много голям пич. Ще капне. Не знам, тук ще намерим някакво столче. Той сега ще ми звън след малко. И да. Това е много. Аз като цяло, брат, по 2 кафенци на ден, това е. За мен няма повече. Аз сега ги намеря. 4-5, ама... Вика всичко е наред при тебе, върват нещата. Браво. Любовката днеска ден види. Най-големия. Бяхме ходили на вечеря преди един месец с него. Наистина много голем пичага. Чето, ако искаш, мога да кажеш какво правиш, с какво занимаваш. Занимавам се с две неща, които показвам на моята публика в моя персонал бранд. Занимавам се с агенция за недвижими имоти и с агенция за дигитален маркетинг. И нещо, което исках да кажа е, че Ицката преди един месец ми разказа за неговата менторшип програма и за всичко, което прави. И от тогава много е бутнал и още имат за бутане нагоре, винаги има място. И наистина вярвам в него, че до 2025 ще бутаме ламбата си. Много големец. Така че да, ако имате мисъл, аз ще оставя долу в линка в YouTube видеото, линк за него в Instagram. Ако имате нещо интересно, пишете относно недвижими имоти, дигиталната агенция, може да му пишете на момчето и ще ви отговорим. Късат се турбите. Андрю, покажи, брат. Просто щекте с обувки, направо горнища, морнища. Даже взехме и Боби да ни помага. Ево. Късаме и други неща, ама няма как. Ело по-близко. Отиваме към метрото, защото сега закъсняваме, нямаме време. Леко да не влезеш тук. Днеска съм доволен от шопинга. Колко голете са поети от иммигранти? Доволен ли си? Андрю взе целия парадайс, направо го взе овчанци. Купил. Я виж как лъска, гледай. Да, лъска. Значи това ще е края на видеото. Благодаря ви, че гледахте. Днеска давахме 2К за глупости, но хубави глупости. И искам първо да кажа, че съм благодарен на Господ за всичките трудности, които ми сложи пред мен, за да мога да изкарвам приходи, които мисля, че са добри за едно 18 годишно момче. И не искам да си мисля в това видео и да се дразните, че ние се правим на някакви флексаджи, някакви газари, къде си мисля, че вие сте шматки. Не, това е по-скоро да ви вдъхнови. Да ви вдъхнови и вие да започнете да предприемате действия с вашия живот. Особено ти, брате, който го гледаш,
ти трябва да започнеш да предприемаш действия към това да ставаш по-добрата версия на себе си от вчера. Така че, да, това е видеото за днеска. В момента сме на автогарата, чакаме си рейса и съм много благодарен на Господ, че имам тази възможност, която имам в момента и оценявам много повече нещата, защото аз съм ги скарал с мой труд. Имаш ли нещо да кажеш, Андрю? Приятен апетит и лека вечер.